въздухът, който дишаме и предизвикателствата на околната среда, независимо дали в малкия град или големия град, касаят всеки един от нас. В студиото на AgroTV коментираме тези важни теми в продължение на разговора ни след сигнал на Сдружение за земята, че българския парламент се готви да приеме предложение на Министерския съвет за промяна в Закона за чистотата на атмосферния въздух, с което ще ограничи правото на гражданите да изискват от публичните органи да изготвят план за качеството на въздуха и да оспорват тези планове и тяхното съдържание пред националните съдилища. Разговаряме с Ивайло Хлебаров. Освен на трафика и замърсяването, което идва от колите, кои са другите фактори, които продължават да са проблематични за качеството на въздуха? Разбира се, основният фактор почти в цяла България е отоплението с твърдо гориво, като по твърдо гориво имам предвид дърва и въглища в дома. Това се случва почти навсякъде, когато дойде зимата, даже есента, зимата и част от пролетта. И това се случи в малки населени места и в по-големи. Въпросът е, че на много места не се мери и когато не се мери, няма проблем. В София и в други големи градове, като Пловдив, освен отоплението с твърдо гориво, другият основен източник е транспорта, както споменахме по-рано. Тези два източника в големите градове са основните. Те са близо 90% от замърсяването. Тоест, всяка една качествена програма за управление на качеството на въздуха би трябвало да адресира тези два източника в големите градове. В по-малките вече нещата предимно там трябва да са насочени към отоплението с твърдо гориво. Преди години също е имало проблеми с от малцинствени групи, които горят отпадъци. Повишен ли е контрола вече в последно време? Имате ли информация? Трябва да се има предвид, че дори да има такива практики, те не са основният източник на замърсяване. И това го показват и данните, и това го показват и къде хората се оплакват от мръсен въздух. Примерно, една огромна част от замърсяването идва от подвитушката яка, където немалка част от хората се отопляват с дърва. И отоплението с дърва е основният източник на замърсяване с фини прахови частици. Да, има на места, където се горят и отпадъци, но това не бих казал, че са само в малцинствените групи. Имаше и репортажи преди по телевизии, разследвания, които показваха, че сравнително бедни хора, няма значение от каква малцинствена група са, имаха възможност да си купуват много евтини дрехи на килограм, които слагаха директно в печките си. Като цяло, в по-голямата част от градовете, основният проблем е, че хората се отопляват с дърва, много често мокри дърва, в стари печки и на някои места използват и въглища, което също замърсява. Да, докато се запознавах с ситуацията, прочетох и за делото срещу завода за изгаряне на отпадъци, че е спечелено, така ли е? Да, вашия сайт за земята. Да, тук това е също една дългогодишна битка, тъй като, ако не ме лъже паметта, това решение, срещу което се борех моите колеги, е от 2015 година. Аз преди това се занимавах с... бях ресор отпадъци в организацията за земята. Сега съм въздух. И всъщност това е дългогодишна битка на моите колеги и на юристите и на хората, които участваха в това нещо. И в крайна сметка имаме едно много добро решение на българския съд. И вече от тук нататък отново топката... Тя винаги топката е била в институциите и най-вече в Столична община в случая, защото тя упорито отказваше да предприеме други мерки. Мисля, че всеки, който живее в София, отличен опит може да каже колко добро според него е разделното събиране, което съществува от 2005 година в София. Значи това са почти близо 18-20 години. И същевременно ние нямаме добро разделно събиране, нямаме яснота как се прави, къде отиват тези материали. И през цялото време Столична община буташе към това да изгради един завод за изгаряне на отпадъци. Добре, а хората ли са по-неинформирани или откъде се корени причината за разделно събиране на отпадъци? Причините са няколко. Едната причина е липсата на добра информираност. Аз за тези близо 20 години не съм видял почти никаква кампания от страна на Столична община
И не говорим за нещо, което се случва веднъж в седмицата, в годината, веднъж седмично, нали? Не, а една определена седмица. Говорим за целенасочена кампания за това как да се прави разделно събиране. Освен това, в София не е променена таксата за такса смет. Тя все още се определя на база на данъчна оценка на имота, което абсолютно нали, няма по никакъв начин не стимулира хората да намаляват своите отпадъци. Разбира се, самата система, разположението на съдовете не е добро. То е различно в различните квартали, защото имаме различни фирми, с които Столична община само при няколко години сключи отново дългосрочни договори, без да предоговори условията, т.е. без да оптимизира системата. И реално погледнато, ние даваме едни грешни пари за едно лошо управление на отпадъците в София. И нищо съвсем възможно е наскоро да се получи така, че депото в Садината, което беше ново преди 10-15 години, вече да му се запълва капацитет. А това не трябваше да се случва. Почистването на улиците води ли до по-чист въздух? В известна степен да, тъй като част от замърсяването с фини прахови частици с размер 10 микрона, те са по-големите частици, по-малките са 2,5. 2,5 са тези, които проникват навътре в дробовете и причиняват всъщност основните здравословни проблеми, докато в ФПЧ-10 до голяма степен се задържа от носа. И човек кашля, киха, но го изхвърля, т.е. не навлиза дълбоко. А прахът по улицата е най-вече в ФПЧ-10. И когато се мие, когато се почиства, това се спомага този едър прах да изчезва, да не се вдига. Той се разпрашава от автомобилите, когато първо се внесат откални петна по улицата, след това минават колите, дигат го. Имаме множество автомобили, за съжаление, в София, които паркират нерегламентирано на зелени площи и допълнително внасят кал по улиците. И това го дишаме. Но пак казвам, това, въпреки че е неприятно, не е голям здравословен проблем. Големият здравословен проблем идва най-вече от изгарянето в двигателя, от изгарянето в печката. Това са неща, които всъщност генерират много малки частици, които влизат навътре в тялото, чрез кръвоносната система, застрашават множество органи и, за съжаление, влияят от децата, от тяхното развитие, включително нали, проблеми с умственото развитие. Вече има множество, за съжаление, научни изследвания, които показват връзката между мръсния въздух и развитието на децата, умственото развитие на децата, а при възрастните, освен респираторните. Освен респираторни и сърдечно-съдови, говорим и за връзката между мръсния въздух и деменция. Избори идват и акцентират партии върху това да се вдигнат цените на зелена, на синя зона, което всъщност няма да допринесе да се паркира по-малко в центъра. Просто да се вкарат тези пари. Ами те са няколко комплексни мерки. Едната от тях е въвеждането на така наречената зона с ниски емисии за транспорта, която трябва да влезе в сила в София от 1 декември тази година. И, за съжаление, ще работи, ако бъде въведена само 3 месеца, т.е. декември, януари, февруари, което ние се съмняваме, че ще има някакъв положителен ефект. Големият проблем на София всъщност е огромният брой автомобили, които се движат по пътищата на столицата, пространството, което вземат, времето, което отнемат на хората в задръствания, мръсния въздух, разбира се. Така че основната политика в София по отношение на транспорта следва да бъде развитие на градския транспорт, пешеходния транспорт, велосипедния транспорт, така че реално хората да почнат да слизат от своите автомобили. Ако това не се случи, няма да имаме дълги години напред, няма да имаме добър транспорт в София и няма да имаме по-малко задръствания и ще имаме много хора, които ще губят адски много време в задръствания, а и също чистотата на въздуха не смятам, че ще се подобри драстично, ако всеки разчита на личния автомобил за придвижването в столицата. Да, благодаря ви за този коментар. Основните теми, по които работят от екипа на Сдружение за земята, са насочени в конкретни сфери на опазване и възстановяване на околната среда.